младежите, да очистваш пътищата им, Татко, да очистваш ръцете и краката им. Благодаря ти за тези младежи, Татко. Издигам ги пред лицето ти, издигам ги пред трона ти, издигам ги, Господи, пред Твоите очи. Татко, аз се моля, вземи ги в ръката ти, изпълвай ги с духа ти, помажи ги с пише, направи ги Твой народ, Ева, Твои слуги, святи, Татко мой. Господи, аз се моля наистина за служители, Татко мой. Ние само двамата се събираме и знаем и виждам Твоята победа в децата. Аз те моля да направиш свръхестествени неща с тях. Аз те моля да направиш чудеса с тях. Аз те моля да направиш знамения с тях. Аз те моля да издигаш народ със себе си от тях, Татко мой. Благодаря ти, Господи, че си ми ги дал. Господи, да ми помагат във всичко. Аз ги издигам пред лицето ти и те моля да ги помагаш, Татко мой. Аз те моля, помажи, Господи, да бъдат Твои слуги. Покланям се пред носете ти, пред силата ти и славата